Здравейте, приятели! Днес ще се занимаем с урок номер 4, който се казва "Извикай към Исус". Когато си потънал в кълта, когато си на дъното на отчаянието, когато нямаш изход, извикай към Исус Христос. Исус ще те изкара от ямата, от кълта, от отчаянието, от депресията, от провала, от страха. Амин. Извикай го, Той ще ти даде спокойствие, мир, любов, радост и живот. Потърси го в молитва и всичко Той ще оправи. Бог е добър, Бог е жалостив. Нека прочетем Даниил 6 глава 27 стих, където пише: Алелуя! Даниил 6 глава 27 стих. Той избавя и спасява и върши знамения и чудеса на небето и на земята. Той, който избави Даниил от силата на лъвовете. Амин. Наистина Той е Исус Христос, който избавя и спасява и върши знамения и чудеса на небето и на земята. Амин. Аз съм изкарала няколко стиха и искам да ги споделя с вас в Еремия 30 глава 9 стих, където пише: В оня ден, казва Господ на силите, ще струша хомота му от врата ти, ще разкъсам оковите ти и чужденци няма вече да го поробват, но ще служат на Господа своя Бог. Амин. Също така в Еремия 30 глава 10 стих, където пише следното: Затова не бой се, служителю мой Якове, казва Господ, нито се страхува Израилю, защото ето ще те избавя от далечна страна и потомството ти от земята, където са пленени. Яков, като се върне, ще се успокои, ще си почине и не ще има кой да го плаши. Амин. Еремия 30 глава 11 стих, където пише: Защото аз съм с теб, казва Господ, за да те избавя. Амин. И призови ме в ден на беда, и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Псалом 50:15. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мен, и който дойде при мен, никак няма да го изпъдя. Йоан 6 глава 37 стих. Днес също така ще добавя към това слово и темата обичай. Обичай. Господ иска хората да се обичаме. На първо място да обичаме Бога и след това ближния си, както себе си. Затова също така и пръзваме да се обичаме, да се уважаваме и почитаме. Заповедта на Бога е да обичаме все пак. Обичай Бог наистина на първо място и на второ място обичай ближния, както казах. Сам Бог е любов и Той ни учи да бъдем добри и да прощаваме един другиго и да се обичаме. Това е заповед от Господа. В Матей 22 глава 36 до 39 стих ще ви прочита. Там пише следното: Учителю, коя е голямата заповед в закона? А той му рече: да възлюбиш Господа твоя Бог от цялото си сърце, от цялата си душа и с целия си ум. Това е голямата и първа заповед, а втората подобна на нея е тази: да възлюбиш ближния си като себе си. Амин. На тези две заповеди се крепят целият закон и пророците. Също така да прочетем и 1 Йоан 4 глава 7 и 8 стих, където пише: Любезни, да любим един други, т.е. да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога и всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Който не обича, който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Амин. Също така в 1 Йоаново 4 глава 10 и 11 стих, където пише: В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез него. В това се състои любовта. Не, че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас. Алелуя. И прати сина си като милостивение за греховете ни. Любезни, понеже така ни е възлюбил Бог, Той ние сме длъжни да се обичаме един друг. Амин. Бъдете благословени и надявам се да сте били насърчени. Може да се разгледате още веднъж тези стихове, които
аз споделих от Библията Божието Слово и да размишлявате на тях, защото са много поучителни. Бъдете благословени в името на нашия Господ Исус Христос. Амин.